мен е особено удоволствие днес да връча на негово превъзходителство господин Мариус Кондуридис, извънреден и пълномощен посланник на Република Кипър в България, високото държавно отличие орден Мадарски конник първа степен за цялостният му принос за развитието на българо-кипърските отношения. Това отличие е признание за последователните усилия на господин Кондуридис за развитието на политическите, икономическите и културните връзки между нашите две страни. Със своята активна дейност господин Кондуридис допринесе и за разгръщането на отношения в дух на приятелство и взаимно изгодно сътрудничество между Република Кипър и България. Безспорен е неговият принос за установяване и задълбочаване на политическите контакти на високо и най-високо ниво. Бих искал да откроя посещението на президента на Кипър, господин Никос Анастасиадис, през 2020 година, което бе съпроводено и с голям бизнес форум и специална изложба, посветена на 60-та годишнина от установяването на дипломатическите отношения между Кипър и България. Безспорен е и приносът на посланник Кондуридис за поставянето и взаимодействието на важни въпроси от общо значение за нашите две страни по линия на сътрудничеството ни в Европейския съюз. И тук бих искал да откроя нашата обща политика и действия за справяне с нелегалната миграция. Високо ценим установените много активни отношения между Министерствата на вътрешните работи на двете страни. Искам да подчертая, че в основата на тези ползотворни отношения стоят дълбоките културни и исторически връзки между нашите народи. Днес те се продължават и от близо 25-хилядната българска общност в Кипър, от общността немалка на завършилите своето висше образование граждани на Кипър тук в България, които днес заемат важни позиции както в държавната администрация, така и в бизнеса, така и в обществената сфера. И с някои от тях имах удоволствието да се срещна и в Кипър, и в България. А и днес 300 студенти от Кипър предпочитат да продължат своето висше образование тук в България. Това е един ценен мост, който ние ще продължим да развиваме в годините. България и Кипър остават пример за ползотворно сътрудничество, за общ подход към предизвикателствата на Европейския съюз и допринасят активно за мира, сигурността и стабилността в нашия регион. Уважаеми господин посланник, господин Кондуридис, позволете ми от името на българския народ и лично от свое име да ви пожелая крепко здраве и много бъдещи професионални успехи. На добър час!